Искате ли да подобрите ежедневието си, да оптимизирате продуктивността си и да сте сигурни, че всеки ден сте в най-добрата си форма? Днес споделям с вас ежедневната рутина, която всеки мъж трябва да знае. Всеки мъж може да стигне до върха, но трябва да има научно доказана рутина, която ще му помогне да постигне велики неща. Знаете, че човешкото тяло е машина, способна на велики неща, но както всяка друга машина е необходима поддръжка и грижа, за да работи на максимума си. Повечето мъже говорят само как искат да са успешни, но не се грижат за тялото и ума си както трябва. Това е причината никога да не постигат целите си, които си поставят. Жалки са. Ако един път разбереш колко е важна сутрешната рутина, никога повече няма да ти е трудно да постигаш целите си. Сутрешната рутина, която ще споделя с вас, е толкова мощна, че ще промени ума, тялото и духа ви. Трябва да ви предупредя, че това не е за слабите и работи само ако имате смелостта да се посветите на него. Стъпка 1. Ползите от ранното ставане са повече от това просто да започнете деня си отрано. Като първа стъпка в тази мощна рутинна програма, тя задава тона за останалата част от деня ви. Като приемете ранните часове, вие се присъединявате към редиците на успешните хора, които разбират стойността на времето. Ранобудните имат възможност да планират деня си предварително, което им дава преднина и им позволява да вземат по-добри решения през деня. Вместо да натискате бутона трямка, посрещнете утрото с положителна нагласа и готовност да се справите с всички предизвикателства, които се изправят пред вас. Този подход не само ще повиши продуктивността ви, но ще ви вдъхне чувство за удовлетворение и постижение, което ще се пренесе и в други аспекти на живота ви. Така че станете и заблестете и се възползвайте от деня с нагласа, насочена към успеха. Стъпка 2. Гладуване. Казват, че гладният звяр е опасен звяр и това е вярно. Гладуването е мощен инструмент, който поддържа инстинктите ви остри, а сетивата ви на високо ниво. Периодичното гладуване, или наречено фастинг, подобрява фокуса, паметта и увеличава продължителността на живота ви. Затова пуснете закуската и изчакайте до обяда преди да консумирате първото си хранене. Когато гладувате, организмът ви навлиза в състояние на кетоза, при което изгаря натрупаните мазнини, вместо да разчита на глюкозата от храната. Тази метаболитна промяна не само помага на намаляването на теглото ви, но проучвания показват, че гладуването може да подобри яснотата на ума и концентрацията, което ви позволява да останете с повишено внимание и да сте съсредоточени през целия ден. Има един цитат, който казва, че пълният корем е майка на всяко зло. Не съм сигурен дали е майка на всяко зло, но знам, че пълният корем винаги води до едно и също нещо – мързел и лошо представяне. Съветвам всеки да гладува, докато не си заслужи храната. Може на някой да им се стори твърде крайно, но ако искате да постигате целите и да достигнете до върхът, гладът е супер сила. По време на фастинга може да пиете вода и кафе. Съветвам всеки да го изпробва. Сигурен съм, че ще сте супер шокирани от силата на гладуването и колко по-продуктивен сте, когато тялото ви не е заето с усвояването на храна. Стъпка 3. Упражнения. Упражненията не са само за да изглеждате добре, но за да се чувствате добре. Ежедневните упражнения повишават енергийните нива, подобряват настроението и укрепват цялостното ви здраве. Затова отидете във фитнеса, потичайте или дори направете няколко лицеви опори вкъщи. Намерете физическа активност, която ви доставя удоволствие и се придържайте към нея. Упражненията са ефективен начин за оптимизиране на концентрацията, паметта и способностите за учене. Това са само някои от предимствата, които идват с редовните упражнения. Да не забравяме и съня. Упражненията спомагат за по-добър режим на сън, който позволява на човек да се събуди отпочинал и готов да поеме напред през деня. Стъпка 4. Планирането на утрешния ден. Това е последната стъпка от тази програма, но тя е също толкова важна, колкото и останалите. Всяка вечер отделяйте по 30 минути за планиране на следващия ден. Записвайте целите си, задачите си и подреждайте работата си по важност. Това ще ви помогне да се събудите на следващата сутрин
с ясно съзнание и готови да се справите с деня. Като си поставите ясни цели и задачи, може да приоритизирате работата си и да разпределите времето и ресурсите си ефективно. По този начин може да рационализирате работния си процес и да избегнете излишния стрес или объркване. Освен това, предварителното планиране ви дава възможност да предвидите всички потенциални предизвикателства или пречки, които могат да се поставят на пътя ви. Не е необходимо списъка да бъде дълъг. Просто не забравяйте винаги да записвате 2 важни задачи за следващия ден. Тези 2 задачи могат да бъдат нещо, което не подлежи на обсъждане, като учене в продължение на 2 часа, тренировка в фитнеса или нещо от този сорт. Освен 2 основни задачи, които сте записали, може да записвате и други задачи, но тези други задачи не трябва да са толкова важни. Причината, поради която трябва да се съсредоточите само върху 2 важни задачи, е, че записването на 100 неща в списък за изпълнение често води до бездействие вместо до повече. Ако искате да се подобрите, не забравяйте да се абонирате и ще се видим следващия път.